Рекорден брой заразени с COVID-19 у нас. Ще могат ли личните лекари да дават направление за PCR-тестове? Наживо след заседанието на Лекарския съюз. Защо автоинструкторите протестират и кои са промените, които според тях ще променят дейността им? Ще има ли промени в процеса на обучение на младите шофьори? До сега разрешителното се даваше само от Министерството на транспорта. Сега вкарва 4 институции. От учебни центрове се превърнем в търговски дружества да продаваме тикви, може би пуканки, може би дюнери. България и Съединените щати подписаха военна пътна карта. Тя засяга сигурността в Черно море, модернизацията на армията, киберзащитата и прозрачността на институциите. Здравейте, вие сте с Посвета и у нас. Часът е 18. В деня, в който беше отчетен рекорден брой заразени с COVID-19, здравните власти у нас решиха личните лекари да могат да издават направление за PCR-тестове. Това ще скъси значително пътя при диагностициране на коронавирус и ще намали времето, в което заразени пациенти ще чакат пред лекарските кабинети. 436 са случаите на COVID-19 за последните 24 часа. България е в оранжевата зона на Европа по брой заразени. Най-много са новите случаи в София и Пловдив. 10 000 са новите заразени във Франция. Париж е в режим на най-висока степен на опасност. Баровете и кафенетата в Брюксел затварят за месец. Германия също затяга мерките. Пред БНР главният здравен инспектор доцент Ангел Кунчев съобщи, че при продължително нарастване на инфектираните у нас могат да се въведат нови мерки. Напълно очаквано. Така специалисти по темата COVID коментираха скока в броя на заразените. Колкото и рязка да изглежда промяната от средно 200 случая на ден до над 400, обяснението е просто. Промяната на времето и промяна в поведението на хората. Хората започнаха да седат повече вътре в затворени помещения с по-малко вентилация на въздуха, в по-близък контакт едни с други. Притеснителното на този етап – смъртността. По данни на Националния статистически институт, вече трети месец подред имаме по-високи нива от тези през миналата година. Според Европейския център за контрол на заболяванията, страната ни е една от 14-те държави в Европейския съюз с висока смъртност от COVID, поне 10 на милион. Например, Хърватия или Унгария, те и като големина, и като начин на организация са сходни, но смъртността от коронавирус там е малко по-ниска, отколкото е в България. Трябва да се търсят причините, според доктор Симичиев. Да се направи анализ в кои болници има ниска смъртност, в кои висока и защо това е така. Това е нещо, което е свързано с това, доколко ние спазваме правилата, доколко има протоколи за лечение и спазваме правилата. А от БАН съобщиха, че до нова година ще е готов прототипът на българската ваксина срещу COVID-19. И след това вече сме готови за клинични изпитания. Първо на миши модели, след това се минава на доброволци от малки и големи групи. Според доцент Петрова, преди поставяне на ваксина е задължително да се провери нивото на антитела. По данни на Световната здравна организация, един на всеки 10 души в света е прекарал вируса. Ваксината може да е безсмислена, ако има антитела, или даже опасна. Тъй като за сега ваксина срещу вируса няма, няма и ефективно лечение, носенето на маска и спазването на дистанция остава най-добрата защита. Българският лекарски съюз днес обсъжда как общо практикуващите лекари да могат да издават направление за PCR-тестове. На пряката ни линия сега е Гергана Николова, която е личен лекар и участва в заседанието. От кога, доктор Николова, започвате да издавате тези PCR-тестове и по колко месечно ще можете да издавате? За съжаление няма да стане от утре. Днеска беше постигнато принципно съгласие на заседание на в Здравното министерство, на Лекарския съюз и Националната здравноосигурителна каса, че личните лекари ще могат да издават направления, но трябва да бъдат изработени ясни и точни критерии,
по които ще се преценя дали на този пациент трябва да се издаде направление или ще се пусне друго изследване. Това предстои да се уточни. В момента, в който бъдат създадени тези критерии, трябва да бъде подписан и анекс към националния рамков договор, който ще легализира правата на личните лекари да издават тези направления. Сега това няма да стане от утре. От кога се надявате това да стане и ще можете ли да издавате направление за всичките си пациенти, а не само определен лимит, да кажем 100 или 50? Доколкото сме наясно с правилата на Националната здравноосигурителна каса, по всяка вероятност ще има лимити на тези направления. Но точно заради това са и изработването на клиничните критерии, на ясните критерии, на точните правила, при кой пациент, при какви условия ще трябва да се назначи това изследване. Няма да бъде, аз искам да пътувам за някоя съседна страна и ми се налага да си взема направление. На такива пациенти логично и ясно, че няма да си издават направления за изследване. Ще бъдат за хора, които имат определена симптоматика, за които ние сме установили и сме преценили съобразно критериите, че трябва да се издаде тест. Това, но няма да бъде отутре, не мога да кажа, действаме бързо, в оперативен порядък, ще продължат срещите, ще се уточнат критериите и тогава, когато бъдем готови и когато нещата се финализират като анекс, ще влязат в действие. Това е една малка ваша победа за издаване на такива направления. Вие настоявахте в продължение на 3 месеца. Отдавна говорим, че с идването на есенно-зимния сезон в доболничната помощ ще трябва да се направи нещо и ще трябва да се разреши възможността личните лекари да диагностицират състоянието на своите пациенти, защото пътя на пациента до този момент е изключително дълъг, продължителен, което поставя в риск здравето на пациентите, бързината по която те се лекуват, нали, когато се постави диагнозата, колкото по-бързо се постави, толкова по-бързо започва лечението и същевременно колкото по-съкратиме неговия път до лабораторията и изследването, по този начин действаме да не се разпространява коронавируса. Този пациент колкото по-бързо стигне до лабораторията, но обикаля 5-6 звена в здравната система, толкова ограничаваме и възможността за разпространението на заразата. Да, така, добре, че това, което благодаря ви, и благодаря това, което се разбрахме днес да, благодаря с Министерството ви. И с касата, е добро. Благодаря ви, доктор Николова. Сега по друга тема от деня. Всички деца до 18 години ще получават надбавки от началото на 2021 година, независимо от дохода на семейството. А компенсациите за работодателите по мярката 60-40 ще бъдат удължени до 31 декември тази година. Това обяви премиерът Бойко Борисов в рамките на днешното правителствено заседание, което беше проведено онлайн. Помощта ще обхване 1 200 000 деца, като надбавката за семейство с едно дете ще бъде 40 лева, с две деца 90 лева, с 3 135, с 4 145 лева и за всяко следващо плюс още 20 лева. Всички, независимо от доходите на родителите, така че мисля и това е изцяло и в полза на хората. Борисов обяви също, че срокът за изплащане на компенсациите на работодателите за запазване на заетостта се удължава до 31 декември тази година. Компенсациите ще са в размер на 60% от осигурителния доход и 60% от дължимите от работодателя осигурителни вноски за месец август тази година. До момента мярката 60/40 работи отлично, обяви премиерът. Новият дизайн, който предлагаме днеска, е на стойност 450 милиона. До този момент сме разплатили над 171 милиона. Запазили сме над 300 000 работни места, а с днешната мярка още 200 000. Така че това са близо 500 000 работни места. По този начин безработицата у нас ще продължи да бъде около 7%, което е едно от най-низките нива в Евросъюза, подчерта премиерът. И добави, че за правителството е изключително важно българските граждани да са спокойни, че имат работа и препитание. Автоинструктори излязоха на национален протест. Недоволството им е породено от предлаганите промени в наредбите, които регламентират дейността на центровете за обучение на шофьори. Участие в демонстрацията взеха представители на най-големите браншови организации в страната. Протестното шествие проследи Тихомир Игнатов, който сега е на пряката ни линия. Тихомир, ще се стигне ли до съгласие с Транспортното министерство?
Добър вечер. На този етап сближаване на позициите няма. От автомобилна администрация виждат в направените промени възможност да се повиши качеството на обучение и да се пресекат някои порочни практики в сивия сектор. От бранша обаче определят наредбата като лобизъм и възможност за корупционни практики, свързани с изграждането на новата електронна система. Как премина протеста, нека видим в следващия репортаж. Учебните коли влязоха в София по три лъча от магистралите Тракия, Хемус и Люлин и се събраха на площад княз Александър I. Протестът започна с минута мълчание, запалени свещи и ковчег. Това е монополистично направено с цел малките фирми да не са просто на самия пазар. От автомобилната администрация предлагат пълна електронизация на практическото и теоретично обучение. Всички обучители да са на трудов договор, а автошколите да се регистрират като търговски дружества. До сега разрешителното се даваше само от Министерството на транспорта. Сега вкарва 4 институции. От учебни центрове се превърнем в търговски дружества да продаваме тикви, може би пуканки, може би дюнери. И още, инструкторите да плащат допълнителна застраховка на автомобилите, както и те да са собственост на фирмата. Ние искаме тук изцяло кардинално промена на нормативната уредба, а не такива половинчати козметични изменения. Кандидатите, които идват, много от тех са полуграмотни за мен. Математика, физика, динамика, тия неща. Радиус на завой не знае какво. От СБА също подкрепиха протеста. Каквито и предложения да има от инструкторите, в крайна сметка автомобилна администрация и една фирма си налагат своето. Протестът стигна до Министерството на транспорта. Инструкторите бяха приети от директора на автомобилна администрация, но те настояваха за разговор с министъра и напуснаха сградата. Като цяло наредбата трябва да върви напред и трябва да се промени. Както виждате, те не желаят да предложат конкретни изменения. Те казват, като цяло наредбата не става. Как ще въведем корупция, като искаме да направим всичко да е прозрачно? Да има информационна система, в която всеки да види какви часове са дадени, кога е карано, кой е карал. Протестът продължи пред Министерския съвет, а после и пред Министерството на образованието. Протестиращите настояват за среща с премиера Борисов и оттегляне на наредбата. Тихомире, благодаря ти. Петима са обвинени за участници в групата за лихварство, изнудване и разпространение на наркотици в столичните квартали Левски, Христо Ботев, Абдовица и Кремиковци. Разследващите имат данни, че групата се е ползвала от полицейски чадър от служители на Пето районно управление. Повече информация сега очакваме от Иво Никодимов. Иво, здравей! В понеделник при акцията бяха задържани 20 души. Сега обаче обвиняемите са много по-малко. Какви са данните събрани за тях? Добър ден, Надя. По-малко са обвиняемите, защото 13 от задържаните в понеделник, 20 човека, както ти каза, са станали свидетели по делото. Това, което прави впечатление и което чухме и в съдебната зала, което твърдят и от обвинението, е, че голяма част от тези хора са станали свидетели след като са видели по телевизиите и снимки в интернет сайтове, че Методи Димитров, известен като Мето, и Трайко Стоянов, известен като Трайчо, т.е. двамата сочени за босове на групата и сочени също така за ромски барони, са задържани. Тогава, според разследващите, другите са престанали да се страхуват от тях и са започнали да дават показания. 42 са свидетелите и наистина огромна част от тях, разпитани в предишните два дни, включително и пред съдия, твърдят, че Трайчо и Амето са давали високолихвени заеми под формата на лихварство, с което са привличали така свои жертви, които след това е трябвало да изплащат заемите си, като работят за тях, разпространяват наркотици или пък силови действия за събиране на дългове. Някои от тях, съпругите им, са пък били принуждавани да проституират. Чуйте още какво разказаха разследващите пред нас. Петте задържани лица, освен че са с множество криминални прояви, те са и осъждани. Основно са осъждани за престъпления против личността, против телесната неприкосновеност, а също и против половата неприкосновеност. Осъждани са, разбира се, и за закана с убийство. И в момента е трудно, хората се страхуват, страха им е обоснован, защото въпреки осъжданията, очевидно,
целите на наказанието спрямо тези пет лица не са били постигнати. Имам предвид предходните им осъждания. От тях също така са установени множество лица, които до определена степен са подпомагали престъпната им дейност и те са така голям брой, 20 човека. Почти всичките в рамките на 5 и 10 бяха задържани и голяма част от тях станаха свидетели. Това беше изключително трудно в самото разследване тези хора да бъдат мотивирани да свидетелстват, защото изпитваха голяма част от тях и все още изпитват много голям страх. Защитната теза на обвиняемите е, че тези, които свидетелстват срещу тях, го правят, защото имат личен конфликт. Има данни за това, че групата е имала чадър от Пето район, но ако се съберат доказателства, ще има и други обвинения. Дали съда ще им определи най-тежката мярка за неотклонение, ще разберем след около час. Иво, благодаря ти. Иво Никодимов за голямата лихварска група, разкрита в столични квартали. Пореден протест под надслов «Правосъдие без каскет» организират от «Правосъдие за всеки» пред сградата на Съдебната палата в този час. Организаторите продължават да настояват не само за оттеглянето на главния прокурор Иван Гешев, но и за конституционни реформи, които ще премахнат самата фигура на главен прокурор. От инициативата планират да продължат протеста като шествие към сградата на Висшия съдебен съвет и Министерството на правосъдието. Към Временната комисия за Конституцията ще се създаде експертен съвет, като за състава му ще могат да бъдат правени предложения от неправителствени организации и университети. Това реши комисията на първото си заседание. Председателят Десислава Атанасова призова колегите си от БСП и ДПС, които отказаха участие в комисията, да изпратят или да излъчат експерти. Според нея, колкото по-академично и широко присъствие има в експертния съвет, толкова по-ценен ще е дебатът, независимо от кого са предложенията. Тя не приема призива на лидера на БСП от миналата седмица конституционалистите да не взимат участие в тази комисия. Смятам, че всеки, който държи на титулата си и на знанията си, не би се съобразил с партийна повеля. Апелирам да участват всички признати авторитети в областта на конституционното право. Отново казвам, този дебат ще е важен. Европейският парламент трябва да гласува тази вечер поправките, които бяха внесени по текста на резолюцията за България. Самата резолюция ще бъде окончателно гласувана в пленарната зала утре. Резолюцията на Комисията по граждански права беше в основата на дебата за България в Европарламента в понеделник вечер. 46 са поправките, внесени по нея от евродепутати от различни политически групи. Една от тях предлага да отпадне текстът, който изразява съжалението на Европарламента, че България не е приела Истанбулската конвенция. Няколко поправки са внесени от евродепутата от НП Роберта Мецола в частта за разследването на сигнали за корупция по високите етажи на властта. Предложението е в документа да бъдат добавени случаите с президентски съветници, за които има съмнение за търговия с влияние и извършване на длъжностни престъпления. Мецола иска да присъства и текст, че известен бизнесмен с повдигнати 18 обвинения финансира протестите в България. Поправките ще бъдат гласувани по-отделно. Европейският парламент ще гласува днес и създаването на механизъм, който обвързва получаването на евросредства с върховенството на закона. България и Съединените щати подписаха военна пътна карта 2020-2030 година. Това стана на среща между министрите на отбраната на България и Съединените щати Красимир Каракачанов и Марк Еспър в Пентагона. Пътната карта се фокусира в пет сфери – модернизация на армията, киберзащита, повече сигурност в Черно море, прозрачни институции, устойчивост в сферата на сигурността. В рамките на програмата за чуждестранно военно финансиране на Държавния департамент се очаква България да получи 15 милиона и 400 хиляди долара за изграждането на критични способности на въоръжените сили. Това научи по света и у нас от свои дипломатически източници. И още 11 милиона от Пентагона. С военна церемония и под звуците на химните на Съединените щати и България започна срещата между вице-премьера Красимир Каракачанов и министъра на отбраната Марк Еспър. В пътната карта двамата са договорили България да се ангажира да приведе сътрудничеството си с Америка в съответствие с целите за способности на НАТО с акцент върху модернизацията, готовността и мобилността на армията. Също така, по-ефективно усвояване на военни способности от следващо поколение. Тази пътна карта ни дава възможност да интензифицираме двустранните отношения. Тя допринася за националната отбрана на двете страни и за това НАТО да е способно да се противопостави на вредните намерения на нашите врагове.
Министърът на отбраната Марк Еспер е заявил, че България е натовска страна на първа линия. България играе ключова роля в защитата на източния фланг на НАТО. Ние споделяме общи интереси по въпроси като сигурността в Черно море, модернизацията на отбраната и двустранното сътрудничество. Сътрудничеството в Черноморския регион е с цел ефективно възпиране на външни заплахи. На срещата Тръмп-Борисов през ноември 2019 година беше договорено създаването на военноморски координационен център на НАТО във Варна. Много е добре, че с помощта на щатите този координационен център може да бъде подготвен по-бързо и да стане част от инфраструктурата на НАТО, което се очаква от България. Еспер е повдигнал въпроса и за разходите за отбрана на страните членки в НАТО. Насърчавам вас и останалите членове на НАТО да достигнат 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана, но 2% би трябвало да бъде долният праг, а не таванът. По линия на чуждестранната военна помощ България ще получи от Америка 15,4 милиона долара, с 8 от които да бъде изграден център за киберзащита в София. Киберзащитата е основен акцент в стратегията на НАТО до 2030 година. Това е въпрос как да променим НАТО, което да е по-добре подготвено да посрещне предизвикателствата на бъдещето, киберсигурността, вредните технологии и промяната в глобалния баланс на силата. 810 000 долара ще бъдат заделени в подкрепа на обучението и оборудването на български вертолетни екипажи за антитерористични операции. Съединените щати са се ангажирали да подпомогнат България при ангажименти по член 3 от Северноатлантическия договор за изграждане на национална устойчивост, което е комбинация от граждански и военни способности. Американското военно министерство се очаква да отпусне повече от 11 милиона долара в подкрепа на сигурността в Черно море, 1 700 000 за различни видове обучения. Европейското командване на Америка е дарило на България тестови комплекти и оборудване за 90 000 долара в борбата с пандемията от COVID-19 и още 400 000 долара по различни проекти. 6 американски изтребители F-16 охраняват българското въздушно пространство съвместно с български самолети. Пораден случай на COVID-19 в Белия дом, старшият съветник на Доналд Тръмп Стивън Милър е с положителен тест и под карантина. Мнозина от най-близкото обкръжение на президента са присъствали в Розовата градина на Белия дом на 26 септември, когато той обяви номинацията си за нов член на Върховния съд. Тази вечер е вице-президентският дебат между Майк Пенс и Камала Харис. Двамата ще са разделени с плексиглас. В Гърция развръзка по делото срещу крайно-дясната партия Златна зора продължило 5 години. Апелативният съд в Атина постанови, че тя е организирана престъпна група. Повдигнати си обвинения на 68 души. През 2012 година партията влезе в парламента с антиимигрантски послания и стана третата политическа сила в страната. Съдът заседава под тежка полицейска блокада, стигна се до ужесточени сблъсъци между силите на реда и привърженици на партията. Катя Паева предава от Гърция. Действително исторически ден, както за Гърция, така и за правосъдието. Апелативният съд постанови, че Златна зора е престъпна организация. Всички депутати участвали в нея. Също с обвинения, като 7 от тях са обвинени за организиране и ръководене на тази престъпна организация. Предполага се, че те ще получат около 15 години. Партията Златна зора съществува отдавна, но тя увеличи влиянието си в Гърция в годините на икономическата криза, нарастваща безработица и масово навлизане на нелегални мигранти тук. Като за първи път през 2012 година успя да влезе в парламента и то с 21 депутати, 2015 повтори успеха си, но на последните избори 2019 не успя да влезе в парламента. Лидер на партията е неонацистът Михал Оляков. С днешното съдебно решение приключва травматичен цикъл в обществения живот на страната. В политически аспект първо победи републиката, която изгони неонацистката формация от парламента. Сега и независимото правосъдие каза своята дума. Терен за влияние партията намери сред младежите, студентите, които политически не препознаха в тези трудни за Гърция години традиционните партии. Разследването срещу партията започна след убийството на рапъра Фисъс, който беше с явно леви убеждения. Те преследваха чужденците. Имаше физическа разправа дори с политически противници. Наказанието не е голямо, но поне никога няма отново да надигнат глава или да създадат нова партия. Нещо, което искаха да направят. Днес студентите носеха плакати «Никога повече фашизъм в Гърция». Така емисията ни завършва. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане! Thank you.